Когато си мислим за началото на един глобален конфликт между НАТО и Русия, някак си погледи ни винаги се обръщат към Украйна. Ами, ако това е просто димна завеса? Ако истинската опасност се заражда съвсем другаде? Истинските горещи точки, тези, които могат да запалят много по-голям пожар, всъщност са там, където териториите на НАТО и Русия физически се докосват. Сега ще си говорим за дронове, които летят в тъмното, за едни много уязвими сухопътни коридори и за една невидима война, която, вярвате или не, вече се води под морските вълни. Хайде да си представим нещо. Една сцена, която все още не се е случила, но всички елементи за нея вече са на лице. Нощ е. Небето над полските полета се прорязва от трасиращи снаряди. Рояци от евтини дронове се спускат към окопите. По една литовска магистрала танкови колони се движат почти огледално една срещу друга, само на няколко километра разстояние. А в същото време в Брюксел, в една зала без прозорци, спешен съвет на НАТО трябва да вземе решение. Решение, от което зависят животи, история и бъдещето. И трябва да го вземат преди изгрев слънце. Това, на което сме свидетели през последните месеци, не са открити военни действия. Не, това е нещо много по-коварно, много по-трудно за определяне. Това е поредица от, нека ги наречем, тестове. Проверки, чиято цел е да се види докъде може да се стигне преди НАТО да реагира наистина сериозно. Добре дошли в съвременният конфликт в сивата зона. Това е война, без да е обявена война. Война, в която правилата са размити, а намеренията умишлено неясни. Всичко, за да се избегне ясен и категоричен отговор. Само вижте колко бързо ескалира всичко. В рамките на един единствен месец, септември 2025, се случва тази тревожна поредица от събития. На 9 септември имаме дронове, които навлизат в полското въздушно пространство. Това води до първото бойно прихващане от страна на НАТО срещу руски апарат. Само няколко дни по-късно броят на нарушенията скача до 23 за една нощ. След това действието се премества в Дания. Дронове парализират цивилни летища, включително и такова, в което има ключова военновъздушна база. Темпото е безмилостно и изглежда напълно целенасочено. И ето тук идва големият въпрос, пред който са изправени командирите на НАТО при всяко такова нахлуване. Какво точно означава това? Как да се тълкува намерението? Това просто случайна грешка в навигацията на някой евтин дрон ли е? Или е умишлена, добре пресметната провокация, която тества колко бързо ще се реагира? Отговорът на този въпрос е разликата между това да запазиш самообладание и това да ескалираш към пълномащабен конфликт. Ето колко е сложно всичко. От една страна, да, дроновете могат да се повредят, да се отклонят от курса, и няма директни атаки, което може да се тълкува като липса на агресия. Дори американското разузнаване признава, че не може да каже със сигурност. Един висш военен оценява шансовете за умишлено действие на 50 на 50. Обаче, от другата страна, както казва и украинският президент Зеленски, маршрутите са прецизно изчислени. Това не е еднократно събитие, а модел на поведение. Знаете ли, ако някой влезе в дома ви веднъж, може да е инцидент. Но ако влезе 3 пъти за една седмица, вече започвате да се замисляте какви са намеренията му, нали? Тази аналогия, дадена от един анализатор, е просто брилянтна. Целта тук не е задължително да се започне война, поне не веднага. Целта е да се тестват защитите, да се търсят слабите места, да се види каква ще е реакцията. Всяко едно бодване на този балон е събиране на ценна информация. Къде точно се намира истинската червена линия на НАТО? Не тази, за която се говори по пресконференциите, а онази, която реално ще предизвика военен отговор. Всеки инцидент, който минава без последствия, е нова информация колко по-далеч може да се стигне следващия път. Добре, нека сега се преместим от въздуха на земята, към може би най-важния и същевременно най-опасен участък суша в цяла Европа. Това е място, за което повечето хора дори не са чували, но което военните стратези наричат Ахилесовата пета на НАТО. Място, което има потенциала да се превърне в епицентъра на следващия голям конфликт. Говорим за коридора Сувалки. И така, какво всъщност е коридора Сувалки? Представете си една тясна, само 64-километрова ивица земя в Полша. Но стратегическото й значение е просто огромно. Защо? Защото е притисната между руския военен бастион Калининград на север и Беларус, близък съюзник на Русия, на юг. Това е буквално единствената сухопътна връзка на 3 държави от НАТО – Литва, Латвия и Естония, с останалата част от Алианса. Ако този коридор бъде прекъснат, тези 3 държави остават напълно изолирани по суша.
А сценарият за завземането му изглежда като изваден направо от учебник по хибридна война. Първо, дестабилизация, провокации по границата, може би с наемници маскирани като мигранти. Това създава нужния претекст. След това идва бърз, координиран удар от две страни, от Калининград и от Беларус, който за часове може да изолира ключови точки. Целта тук не е да се окупира Полша, а да се създаде физическа бариера. Бариера, която да забави реакцията на НАТО и да постави Алианса пред един ужасен избор. Да започнеш ли Трета световна война, за да отвориш отново един 64 км коридор. Но заплахите не са само по въздух и по суша. Сега нека се потопим. Буквално, под вълните на Балтийско море, където се води една невидима, но изключително опасна война. Конфликт, който не заплашва територия, а нещо много по-фундаментално за нашият свързан свят – самият поток от информация. Ключът към всичко тук е това число – 95%. Почти цялата глобална комуникация, говорим за финансови транзакции за трилиони долара, военни заповеди, правителствена кореспонденция, дори този анализ, който достига до вас, всичко това пътува по кабели, дебели колкото градински маркуч, положени на дъното на океана. Те са нервната система на 21 век и са шокиращо уязвими. И вече виждаме един доста тревожен модел. През октомври 2023 газопровод е прекъснат. Причината? Котва на китайски кораб, влачена по морското дъно в продължение на 180 км. Година по-късно, два кабела за данни са прерязани за по-малко от 24 часа. И отново, наблизо има подозрителен кораб. Най-коварното в цялата работа – почти е невъзможно да се докаже умисъл. Винаги може да е инцидент. А това осигурява перфектното прикритие и на практика парализира всеки по-решителен отговор. И така, заплахите са ясни. Те са многостранни и са съвсем реални. Във въздуха, на сушата, под водата. Което разбира се повдига въпроса: добре де, а НАТО какво прави по въпроса? Ами отговорът е една историческа промяна в отбранителната позиция и разходите на Алианса. Едно истинско, макар и малко закъсняло, събуждане за новата реалност. Ето го и големият парадокс, който разтърси НАТО до основи. Комбинираната икономика на целият Алианс е 25 пъти по-голяма от тази на Русия. 50 трилиона срещу 2 трилиона долара. И въпреки това, тази малка руска икономика, която е изцяло на военни релси, произвежда артилерийски снаряди 4 пъти по-бързо от всички 32 страни в НАТО взети заедно. Тази статистика беше като студен душ с западните столици. Тя показа, че икономическата мощ не се превръща автоматично в военна. И отговорът на този студен душ е безпрецедентен. На срещата на върха в Хага през юни 2025 всички 32 съюзници се ангажират с нова обща цел – да отделят по 5% от своя брутен вътрешен продукт за отбрана. Всяка година до 2035. За да разберем мащаба на това решение, това е огромен скок от предишната цел от 2%, която много държави се мъчеха да достигнат в продължение на десетилетие. Това е сигнал за пълна тотална промяна на приоритетите. И тези пари имат много конкретно предназначение. Не е просто харчене на пари. Алиансът се нуждае от 400% увеличение на системите за противовъздушна и противоракетна отбрана. Да, точно така. Това е 5 пъти повече от това, с което разполагат в момента. Необходими са 1000 нови бронирани машини, над 700 изтракителя F-35 и пълно удвояване на логистичния капацитет, за да могат всички тези сили да се движат бързо. Това не е просто модернизация, а мащабно превъоръжаване в размери невиждани от студената война насам. Но тази нова повишена готовност на НАТО има и една опасна, непредвидена последица. Защото когато всичко е подготвено за незабавен отговор, времето за вземане на решения се свива драстично. Това създава една нова, много по-опасна динамика, в която има много по-малко възможности за дипломация, за разговори, за деескалация. Света става по-нестабилен. Нека просто сравним. По време на студената война, мобилизацията и разполагането на сили отнемаше седмици. Имаше вградено време за дипломация, за размисъл. Сега, по новите планове, силни на ниво бригада могат да бъдат на гореща точка за 48 часа. Войските могат да преминават граници без да чакат политическо одобрение. Боеприпасите и горивото вече са складирани близо до фронтовата линия. Всичко е предварително планирано. И това означава, че решения, които преди са се вземали за дни, сега трябва да се вземат за минути. И ето защо тази скорост е толкова наложителна.
Както казва генералният секретар на НАТО Марк Рюйте, с съвременните руски хиперзвукови ракети, разстоянието между европейските столици е въпрос на минути. Просто няма време за дълги обсъждания в парламентите. Няма вградена пауза. Светът вече се движи със скоростта на ракетите, а с него и процесът на вземане на решения за война и мир. А това, което прави ситуацията още по-опасна, е една руска стратегия, която разузнавателните агенции наричат постоянна стратегическа двусмисленост. Това е изкуството да държиш противника си в постоянно объркване. Един ден руските медии твърдят, НАТО е слабо, разединено, на ръба на колапса. На следващия ден, НАТО е агресивна, екзистенциална заплаха за Русия. Тези два разказа си противоречат, но и двата обслужват руските интереси и правят изключително трудно за НАТО да изпрати ясни и последователни сигнали за възпиране. И така, всичко това ни води до един финален, доста обезпокоителен въпрос. В един свят, в който времето за реакция е сведено до минути, в който двусмислието е стратегия, а всичко е на косъм от ескалация, остава ли изобщо време за мир? Може би най-голямата опасност вече не е в една планирана умишлена война. Може би тя е в една случайна война, която избухва просто защото в новата реалност вече няма бутон за пауза. Ако ви харесва това видео, може да оставите по един лайк и да се абонирате за канала Супер интересно. Благодаря!